Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. И да, какво става, приятели, пасна Спайк. И днеска, както виждате, ще покажа как да работят атакните сервер. С тази работа ще ви трябва програмата Diabot. Пишете картата на серверът, допишете колко искате да входите, например 100 000. Задължително трябва да е на John Retry. Stay. Задължително. Правите го на 30. Proximate задължително на bot. Така накрая версия, ако искате да е. Аз към на 1.8, защото серверът е на 1.8. Регистър CMD, логин CMD. Не съм... Ако искате го слагайте, аз не знам защо е. Просто аз не го слагам, защото не знам за какво е. И да, като се готови, искате старт. И входите сервер. Тук ще ви излезе, че го входите. Просто аз съм банът в сервер и не мога да влязам. Значи, показах как да входите. Ето, тук съм банът. Ще отводя серверът. Защото не знае какво, но не е як. Само деца копим всичко. Ако сте ви помогнал за този туториал, моля абонирайте се, коментирайте и харесайте.